Ден след като примирието с Хамас изтече, от Израел изтеглиха свои преговарящи от Катар на фона на опитите за ново спиране на огъня. Освен това, от страната засилиха атаките в южните части на Газа и обмислят формиране на буферна зона по границата с палестинския анклав. Надеждите за ново примирие в Близкия изток намаляват след като Израел отзова от Катар екипа си от преговарящи. Според изявление на премиера Бенямин Нетаняху, диалогът е в задънена улица. Негов съветник съобщи, че Израел обмисля създаването на буферна зона, която да ограничи достъпа на палестинците в Газа до границата, откъдето Хамас започна военната си операция. Израел обяви публично, че няма намерение да окупира ивицата Газа. Не искаме да управляваме. Просто искаме да видим край на управлението на Хамас, унищожаване на военната машина и нова реалност, в която израелските цивилни няма да бъдат в постоянна заплаха от терористите на Хамас, които ги заплашват, пресичат границата посред нощ и се опитват да избият децата им. Френският президент Емануел Макрон обяви, че заминава извънредно за Катар, за да участва в опитите за ново спиране на огъня и освобождаването на още заложници. За едно денонощие след като изтече примирието, израелската армия е нанесла повече от 400 удара в Газа. Според властите в ивицата, жертвите на тези атаки са близо 200. Офанзивата в южните части на палестинския анклав се засилва, а израелските сили наредиха на жителите на град Хан Юнис да се изтеглят към Рафа. Мнозина обаче казват, че няма къде да отидат. От Израел, от Катар, мин се обадиха на наш съсед и казаха: «Вие сте мишени, ще ударим къщите и трябва да напуснете». Казахме, че нямаме нищо тук. Попитахме защо ще ги удрят. Тогава казаха, че е по-добре за нас да си тръгнем. По-рано от ООН обявиха, че след временното спиране на огъня в Газа, доставките на хуманитарна помощ са били прекратени. След това през пункта Рафа на границата с Египет преминаха още камиони с лекарства и храна. Междувременно от Израел заявиха, че в Газа има близо 140 души, пленени от Хамас.